И в силна рекия настържавате ги в силна рекия и ги държите така около 25 дена и после се мажете с това колената тия. Може и също цвета, когато цъфне цвета, също се бере цвет и с рекия се прави. И влах, и турлак, и всекакъв. И я не знам какъв съм вече. Има ли значение къв съм? Къв ще да съм? Важно да сме ораба. Турлак ли си? Сръбен ли си? Защото съм била такива. Пламен имам усещане, че само към мен задава въпроси. Не знам каква моя стратегията и целта, но ще му отговоря така, както мисля. Това има зависи, ама не на всяка. То хулигани на всяка е. Като цяло да не съм. А ти защо си против да се продава? Аз съм против да се продава да бъде навсякъде, да се търси задължително. Има ли? Това е друг въпрос. Не знам, явно вижда конкуренция. Има ли щуки? Щуки в язовира на Орешец има ли щуки? Бият ли щуки? Това е. Защото към никой друг. Защо не зададе въпроса? Благодаря, Пламене, благодаря. Ще го опитам. Много интересен вкус. Да. Не ми хареса често. Нямам вземал, дай така се преседи, така се направи. Но не, беше сладък. Орешец има много... Има риба там. Много съм отивал на язовира. Силото скандинавско него. Скандинавната е точно типично за скандинавските баери. И за вашите. Айде, добре и за вашите. Не само единствената планината. Айде. Не съм Балкан. Единствено. Много общи. Ние сме в Котловина. Всякъде има Балкан. Едва ли, не знам. Не мога да се сетим. Това не е нашето. Кюфтета беше... Ама аз ги изядох. Кюфтета в доматен сос, кюфтенца малки. Домашна мекица, така както ние си я спомняме от детството. Да. Коширани яйца панегърски, така познатите, с спума. За какво ли ще сменяват? Една седмица няма мога да се оправиме. Ползвахме чесън, като чесъна предварително На здраве, на здраве. с малко Живи и здрави всичките. неговия аромат, да го карамелизираме и да придаде по-добър вкус. Бог здраве да ви дава. Дантела от запръшката, за да може да съответства с ароматите и вкусовете в чинията. Дантело, аз като да се вашето секси. От черне. Коктейла, който е допълнение към вашето предястие, айран сприц, който е приготвен с кисело мляко, сол, малко мед и газирана вода. Погледна съди си, докато опитват цялата наистина страшен рецепт. И ми е силно притеснено дори да ги гледам, докато опитват. Готвачите. Какво ще да кажа? Много хубаво. Вкусно е. Липсва соло в спумата, но като цяло идея, концепция.
техники. Езето ви беше перфектно туширано. Единственият проблем може би не е тестовата риса, че е малко сок, но за мен Сега трябва което търся. На мен малко ми прилича като българския вариант на яйцата на тип. За мен яйцето е малко по-сурово от тия дни ще сееме тиквичките, краставиците. кара продължи. Ще се постараем. Наистина, това за мен е Че с тия цени, с тия краставици, направо ни изедох. Бе, я не знам какво мислят тия хора, бе. Тия хора не знаят, че ще стане бунт. Не знаят, че ще стане бунт. Не съм очарован. Е много яко, че действително замисъл на делата е много добър. Защото я опиташ. Под найлона, да. За сега мога да кажа браво. Това са Бе, бе, това го нема и само като ги слушам как лъжат наистина изслушаха. и само викат, че ще се дигат още цените, що бензина се дига при нас. може ли 2-3 мекички да донесят това? Бензина още един и там ще селя това и нафтите колко. А я вижте в Германия 2 евро и нещо. И там като идеш в магазините всичко е по-ефтино отколко от България. Тия викат те първа ще се дигат още цените. Абе тия я не знам, за шашеви ли ни сметат, за какво направо се подиграват с нас, ми се види. Ония при 2 евро там и нещо бензин и цените са им по-ефтини у магазините, отколко при нас. А тия викат, че сега как са 10 лева краставици домати, още ще се дига. Що се дига горивото? Па ние ако стигнем до 2 евро като германците там, как е, па ние ще едеме домати за 20 лева. Златни ли са тия домати? Приготвили по едно червено вино, което да бъде допълнение към вашето основно. И сега ще го правят бизнеса. Хората платия по 800 евро. Толкова оригинално. Сервирайки виното за основното на нашите гости, Знам го. Ама по едно време и се справили с предя, даже го носехме от Сърбия едно време. Бензин колко сакаш. което много ме радва. Сега само ние доаждат при нас е пак. Паня на каквото от фурната. Ама това нереално, нереално.